Санело, какво празнуваш днеска? Рожден ден. Рожден ден ли имаш? А? Кажи Да. Рожден ден ли имаш? Колко години правиш? А? Санело. Санело. Колко години? 2. Как се казваш? А? Днес ще снеми на мече. Я беше снеми на туджа. Беше че шукар. Вас до властта. Кериес. Браво, мечеки. Поде торта. А? Да, керни, да сме какво. Браво. Браво. Това е тортата. Какво празнувате, Румен Игнатов? Рожден ден правиме за дъщерята, да е жива и здрава, да хилядее. А друго? И освещение правиме две в едно. Браво, браво. Ама Санелки. Правиме за дъщерята, да е жива и здрава. Колко години правиш? 2. 2? Ей, мама Гръбиц дойде тук да я снимаме и нея. Тук, другата стая. Какво празнувате, селевки? Рождения ден на Санела и освещението на къщата. Браво, браво. За живи и здрави. Хайде да отидем, папа. Хайде, Джа, спала на къде. Мабе, нали те слиминем пелте? Ако ти го пелте, после го така ще. Айде, после. Айде, граби, баба. Браво.